Приятели, един ден вашите деца ще се гордеят с вас. Вие сте истинските приятели на България и на второ място на Русия. Вие сте хората, които останахте в България да се борите за разцвета на нашата страна, а не отидахте в чужбина да работите за чужди икономики. Гордейте се и останете в България. И запомнете, българин срещу Русия ръка никога няма да вдигне. Нека да им се набия на тези, които искат да ни вкарат в конфликт с Русия. Няма да стане, няма никога. Никога! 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 Давам думата на Степа Николова. Дайте кухари!